Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. Засилени проверки в ресторанти и нощни клубове през изминалата нощ в Пловдив. Екипи на регионалната здравна инспекция и полицията проверяваха спазват ли се по-строгите противоепидемични мерки за справяне с пандемията. Според тях, заведенията трябва да работят до 22 часа. Задължително е те да функционират с до 50% от капацитета си и при изискване за зелен сертификат. В първата вечер от действието на новите ограничения в Пловдив бяха проверени редица ресторанти, като нарушения не бяха констатирани. В един от нощните клубове заявиха, че работят съзнателно и след 22 часа, защото не са съгласни с заповедта. А според ресторантьори, които прекратиха дейността си в 22 часа, поредните ограничения са пагубни за бизнеса. До 10 часа вечерта. Имахте ли клиенти до тогава? Имахме, да. Как ги изпратихте? Не, трудно. Изгонихме ги. Съществуване няма да има. Вие така нормално ли е това? Днес напълно съзнателно работим. В знак на съпричастност към колегите и към асоциацията. Работим почти на празно заведение. Не сме съгласни с новите мерки, при положение, че целият ни персонал е на 100% вакциниран доброволно. Сега ще ви направят и акт. Знам. Но просто това е решението. Съпричастни сме към колегите от цялата страна. Заведението се установи, че работи след 22 часа, което е в разрез с заповедта на директора на РЗИ и Пловдив. В тази ситуация ще опишем констативен протокол, съответното нарушение, което сме констатирали, и ще бъде връчена покана за явяване в РЗИ и Пловдив и съставяне на акт. Към данните за разпространението на коронавируса у нас, 10151 нови случая с коронавирус са доказани за последните 24 часа. Процентът на заразените също се покачва. 24% от направените над 42 000 теста са дали положителна проба. В болница са 5705, а от интензивно лечение се нуждаят над 500 души. 158 души са загубили живота си, а над 5000 са излекуваните. В София град, София област, област Благоевград, Стара Загора и Бургас заразените на 100 000 души са повече от 2000. След направените изследвания в Националния център за заразни и паразитни болести, 55% от пробите у нас са били с омикрон, около 44% с вариант Делта. Около 7000 ваксини са поставени в понеделник, така хората с две дози са близо 2 милиона. Все още твърде ниско вакцинационно покритие, около 32%. От днес изтича срокът на зелените сертификати на около 93 000 българи. Според новите правила на Европейския съюз, срокът на сертификатите е 270 дни. Това означава, че всички, които са си поставили втората доза преди 9 месеца, с невалиден сертификат за Европейския съюз. Промяната обхваща издадените сертификати за завършен вакцинационен курс, както с еднодозовите, така и за двудозовите ваксини, които са одобрени от Европейската агенция по лекарствата. Те обаче остават валидни на територията на страната. Сертификатът за бустерна доза е с неограничен срок на валидност. Всички граждани, които са вакцинирани с еднодозовата ваксина и след това са сложили бустерна доза, могат да изтеглят европейския сертификат по новия образец от интернет-портала на Националната здравна информационна система от днес. Започва изплащането на добавката на пенсионерите, които до 31 декември 2021 година имат завършен вакцинационен курс. Еднократната добавка от 75 лева ще бъде изплатена и на възрастните, които в периода от 1 януари до 30 юни завършат пълния вакцинационен курс или поставят бустерна доза. Същият финансов стимул ще получат и пенсионерите, които поставят първа доза вакцина от 1 до 30 юни. Информацията за хората, които имат право на еднократна добавка, ще се обменя всеки месец по служебен път между НОИ и Министерството на здравеопазването. Към украинската криза, САЩ и Русия с взаимни обвинения в провокативна риторика по време на заседанието на Съвета за сигурност на ООН. Срещата, която Вашингтон поиска, не доведе до сближаване на позициите с Москва. Търсенето на дипломатически изход от ситуацията продължава. Днес предстои телефонен разговор между първите дипломати на Русия и САЩ, Сергей Лавров и Антони Блинкен.
Президентът Владимир Путин отново е разговарял с колегата си Емануел Макрон по телефона, като двамата не изключват възможността да се видят наживо, за да коментират деескалацията на напрежението по границата с Украйна. Темата вероятно ще бъде и в дневния ред и по време на разговорите на Путин с унгарския премиер Виктор Орбан, който пристига днес в Москва. А за Киев заминава британският премиер Борис Джонсън. Той ще разговаря с президента Володимир Зеленски. От Белия дом заявиха, че са готови за всички сценарии. Днес в Организацията на Обединените нации представихме руската заплаха в целия потенциал срещу суверенитета на Украина и териториалната цялост на страната, както и основните принципи на международния ред, основан на правила. Продължаваме да смятаме, че дипломацията е най-добрият път напред. Но тъй като Русия продължава да струпва военни около Украина, ние сме готови каквото и да се случи. Дания с пореден опит да отмени всички COVID ограничения и да стане първата в Европа държава, която да се върне към живота такъв, какъвто го познавахме преди. Край на маските, вакцинационните паспорти и ограниченото работно време на заведенията. Според здравните власти ситуацията е по-различна от септември и ноември, когато Дания отново се опита да премахне всички ограничения. Причината е, че Омикрон се кара по-леко и че почти цялото население на страната е вакцинирано. Остават само няколко ограничения по границите на страната за невакцинирани пътници, пристигащи от страни извън Шенген. А от днес в Австрия вакцинацията е задължителна за всички над 18 годишна възраст. Изключения се правят за бременни, хора, които не могат да се имунизират по медицински причини и за онези боледували от COVID през последните 6 месеца. От днес до 15 март тече така наречената встъпителна фаза и глоби за невакцинираните и няма да се налагат. Мярката се приема с смесени чувства от австрийците. Още новини ще откриете на сайта ни bntnews.bg, както и на мобилното ни приложение. Следващите новини са в 7. Очакваме сняг днес. Къде и кога ще завали, ще ни каже Павлета Терзийска. Добро утро! Добро утро! Още преди обяд в Западна България ще започнат валежи от сняг. Подробностите вижте сега в прогнозата.